Суверенността на Бога и спасението Артър Пинг Околко дълбоко е богатството на премъдростта и знанието на Бога, колко са непостижими неговите съдби и неизследими пътищата му. Римляни, глава 11, стих 33 Спасението е от Господа. Четем в Йоанн, глава 2, стих 9, но Господ не спасява всички. Защо? Той спасява някои. Тогава, щом спасява някои, защо не спасява други? Дали за това, че те са твърде грешни и порочни? Не, тъй като апостолът е написал, вярно е това слово и заслужава пълно приемане, че Христос Исус дойде на света да спаси грешните, от които главният съм аз. Първо Тимотей, глава 1, стих 15. Ето защо, ако Бог е спасил главния в кавички от грешниците, никой не е отхвърлен заради своята порочност. Защо тогава Бог не спасява всички? Дали защото някои са с твърде закоравели сърца, за да бъдат спечелени? Не. Понеже за най-закоравелите от всички е написано, че Бог ще отнеме каменното сърце от плътта им и ще им даде меко сърце. Четем в Езекил, глава 11 стих 19. Дали пък някои не са толкова закоравели, толкова неподдаващи се на възпитание, толкова непокорни, че Бог не може да ги привлече при себе си? Преди да отговорим на този въпрос, нека да поставим друг. Нека се позовем на опитностите на някои от господните чеда. Приятелю, не е ли имало време, когато ти си ходил в съвета на нечестивите, Стоял си в пътя на грешните, седял си в събранието на присмивателите и с тях си казвал «Не щем този да царува над нас», както четем в Лука, глава 19, стих 14. Не е ли имало време, когато ти не си искал да дойдеш при Христос, за да имаш живот, според Йоанн, глава 5, стих 40? Да, не е ли било време, когато твоят глас се е смесвал с унези, които са казвали на Бога Отегли се от нас, защото не искаме да знаем пътищата ти, що е Всемогъщият да му служим и какво се ползваме, като го призоваваме, както четем в Йов, глава 21, стихове 14 и 15. С засрамено лице трябва да признаеш, че е било. Но как е станало така, че сега всичко е променено? Какво е това, което от надменен самодоволник те е превърнало в смирен просител? От човек във връжда с Бога, в примирен с Него. Каквото е довело от беззаконието до покорството, от омразата до любовта, и като един, роден от духа, с готовност ще отвърнеш, чрез Божията благодат съм, каквото съм. Както четем в 1 Коринтини глава 15 стих 10. Тогава не разбираш ли, че не поради липса на сила у Бога, нито поради отказ от негова страна да принуждава човек, има други грешници, които не се спасяват? Ако Бог е бил способен да подчини твоята воля и да спечели сърцето ти, и то без да се намесва в моралната отговорност, която носиш, не би ли бил способен да стори същото и за другите? Със сигурност би могъл. При това положение колко несъвместимо, колко алогично, колко глупово от твоя страна е да даваш отговор за сегашните действия на неправедните и за тяхната вечна съдба, да твърдиш, че Бог е неспособен да ги спаси, че те не ще му позволят. Дали казваш, но дойде време, когато аз желаях, исках да приема Христос за мой спасител? Наистина, но Господ е бил този, който те е направил да желаеш – според Псалом 110, стих 3 и според Филиппиани глава 2, стих 13. Защо тогава той не прави всички грешници да желаят? Защо, освен поради факта, че е суверенен и прави това, което му е угодно? Но да се върнем към първоначалния си въпрос. Защо става така, че не всички се спасяват, дори у нези, които чуват благовестието? Все още ли отговаряш, защото бълшинството отказва да повярва? Добре, това е вярно, но то е само част от истината. Това е истината от човешката страна. Но съществува също и божествена страна, и точно на тази страна от истината има нужда да се наблегне. В противен случай Бог ще бъде ограбен от към Своята слава. Неспасените са изгубени, защото отказват да повярват. Другите са спасени, защото вярват. Но защо тези другите вярват? Каква е причината те да отправят упованието си към Христос? Дали защото са по-интелигентни от своите ближни и по-бързо могат да доловят нуждата си от спасение? Далеч съм от подобна мисъл. Кой те прави да се различаваш от другия и що имаш, което да не си получил, но ако си го получил, защо се хвалиш, като че не си го получил? Самият Бог е, който прави разликата между избраните, защото е писано – Знаем още, че Божият Син е дошъл и ни е дал разбиране да познаваме истинния Бог. Четем в 1 Йоан, глава 5, стих 20. Вярата е Божи дар и всички човеци нямат вяра. Четем във второ Солунци, глава 3, стих 2. Ето защо виждаме, че Бог не дава този дар на всички. На кого тогава Той дава това спасително благо? Ние отговаряме на своите избрани, всички, които бяха отредени за вечен живот, повярваха. Четем в Деяния на апостолите, глава 13, стих 48. По тази причина четем за вярата на Божиите избрани в Тит, глава 1, стих 1. Но суверенен ли е Бог в разпределянето на своите милости? Няма ли право да бъде? Има ли още такива, които роптаят срещу стопанина на къщата? В такъв случай неговите думи са достатъчен отговор. Не ми ли е позволено да сторя със своето каквото искам, както четем в Матей, глава 20, стих 15? Бог е суверенен при разпределянето на своите дарове, както в материалната, така и в духовната сфера. Това е достатъчно като общо изложение. Сега нека разгледаме нещата по-отделно. Първо. Суверенността на Бог Отец и Спасението. Един от библейските пасажи, които най-ясно потвърждават безпрекословния суверенитет на Бога по отношение определянето на съдбата на Неговите творения, е деветата глава на Римляни. Тук няма да правим опит да разглеждаме цялата глава, а ще ограничим вниманието си върху стихове 21-23. Или гранчарят няма власт над глината, с част от същата буца да направи съд за почет, а с друга част съд за непочтена употреба. А какво ще кажем, ако Бог при все, че е искал да покаже гнева си и да изяви силата си, пак е търпял, за да изяви богатството на славата си над съдовете, предмети на милостта си, които е приготвил отнапред за слава? Тези стихове представят падналото човечество толкова бездейно и безпомощно, колкото буца безжизнена глина. Откъсът свидетелства, че няма разлика между избраните и неизбраните, взети сами по себе си, те са част от същата буца. А това е в съгласие с Ефесяни глава 2 стих 3, където ни се казва, че всички по природа са чеда на гнева. Може да научим още, че крайната съдба на всеки се решава от Божията воля и добре, че е така. Ако е била оставена на нашата воля, накрая всички щяхме да отидем в огненото езеро. Тук ни се изявява, че самият Бог отсъжда какви да бъдат съдбите на Неговите творения. Защото един съд е направен за почет, а друг за непочтена употреба. Едни са съдовете на княв, приготвени за погибел, други съдове на милост, приготвени отнапред за слава. Наистина, много е унизително за горделивото сърце на творението да види цялото човечество в Божията ръка, така както вижда глината в ръката на Гранчаря, и все пак точно това е начинът по който словото наистина представя нещата. В тези дни на човешко превъзнасене, интелектуална гордост и непокорство има нужда да се набляга на истината, а тя е Гранчарят прави съдовете за себе си. Нека човек да се бори със своя създател както иска, но остава фактът, че той не е нищо повече, освен глина в ръцете на небесния гранчар. И макар да знаем, Бог ще се отнесе справедливо със своите създания, съдията на цялата земя ще извърши съдбите си правилно и точно, ясно е и друго – той прави съдовете за своя цял и според своята воля. Бог притежава абсолютното право да върши каквото желая с това, което е Негово. Бог не само има това право, Той го упражнява. И това никъде не е показано по-ясно, отколкото в Неговата предопределяща благодат. Преди създаването на света Бог направи избор, подбор. Пред безграничния му поглед застана цялото Адамово потомство и от тях той избра и предопредели такива, които да бъдат осиновени, предопредели ги да бъдат съобразни с образа на сина му и ги определи за вечен живот. Много са местата от писанието, изявяващи тази блажена истина, сега ще обърнем внимание на седем от тях. И тези, които бяха отредени за вечен живот, повярваха. Четем в Деяния на апостолите глава 13 10, стих 48. Какви ли не хитрости на човешката изобретателност са били вкарани в употреба, за да се притъпи остротата на този стих и да се обясни очевидното значение на думите в него, но на празно, тъй като нищо не ще бъде в състояние да примири този и подобни пасажи с ума на естествения човек. И отредените за вечния живот повярваха. От тук научаваме четири неща. Първо – Вярването е резултат, а не причината на Божието постановление. Второ. Само определен брой хора са отредени за вечен живот, защото ако всички без изключение са отредени по същия начин, тогава думите тези, които са една безсмислена квалификация. Трето. Това постановление не се отнася просто за външни привилегии, а за вечен живот, не за служение, а за самото спасение. Четвърто. Всички, без да липсва нито един, отредени по този начин от Бога за вечен живот, със сигурност ще повярват. Коментарът на любезния спърджен върху горния стих заслужава нашето внимание. Много опити са били правени да се докажат, че тези думи не представляват доказателство за предопределението, но подобни опити са толкова ясно насилване над езика, че няма да си губя времето да им отговарям. Аз чета – тези, които бяха отредени за вечен живот, повярваха. И няма да изкривявам текста, но ще прославя Божията благодат, приписвайки на нея съдбата на всеки човек. Не е ли Бог, който дава способността да се вярва? Ако хората са склонни да приемат вечният живот, не е ли Той, който ги склонява във всеки отделен случай? Неправилно ли е Бог да дава благодат? Ако Той има право да я дава, несправедливо ли ще е, ако прави това целенасочено? Бихте ли изискали от Него да я дава случайно? Ако Бог има правото да определя към кого да насочи благодатта Си днес, същото право е имал и преди това. И, понеже Той не се променя, значи от вечността. Така и в сегашно време има остатък, избран по благодат но ако е по благодат, не е вече по дела, иначе благодатта не е вече благодат. А ако е от делата, не е вече благодат, иначе делото не е вече дело. Четем в Римляни глава 11 10, стихове 5 и 6. Думите «така и» в началото на цитата ни препращат към предишния стих, където четем «Оставил съм си 7000 мъже, които не са преклонили коляно пред Ваал». Обърнете внимание специално на думата оставил, запазил. Във дните на Илия имаше 7000, незначително мълцинство, запазени свише от идолопоклонството и доведени до познание на истинския Бог. Това опазване и просветление не дойде поради нещо в самите тях, а единствено поради Божията воля и специално въздействие. Каква изключителна привилегия са имали тези хора, запазени по такъв начин от Бога? Сега, казва апостолът, точно както в дните на Илия имаше остатък, запазен от Бога, по същия начин има такъв и в тази диспенсация. Остатък, избран по благодат. Тук се пояснява къде се корени причината за избора. Основата на която Бог избра този остатък не беше предварително видяната в тези хора вяра, защото избор, основан на предвиждането на добри дела, толкова явно е извършен на базата на делата, колкото и който и да е друг избор, и в такъв случай той не би бил по благодат. Защото, казва апостолът, ако е по благодат, не е вече от дела, иначе благодата не е вече благодат. Което означава, че благодата и делата са противоположни. Те нямат нищо общо и биха се смесили до толкова, доколкото олиото би се смесило с водата. Така че идеята за присъщо добро, предварително видяна в избраните или нещо извършено от тях, което би ги препоръчало, е напълно безпочвена. Остатъкът, избран по благодат, означава безусловен избор, идващ от суверенното Божие благоразположение. С една дума, избирането е абсолютно безпричинно. Понеже, братя, вижте какви сте вие призваните, че между вас няма мнозина мъдри според човеците, нито мнозина силни, нито мнозина благородни. Но Бог избра глупавите неща на света, за да посрами мъдрите. Също избра Бог немощните неща на света, за да посрами силните, още и долните и презрените неща на света избра Бог, да, и ония, които ги няма, за да унищожи тия, които ги има, за да не се похвали нито една твар пред Бога. Четем в 1 Коринтени, глава 1, стихове от 26 до 29. В този пасаж три пъти се говори за Божият избор, а изборът сам по себе си предполага някаква селекция – приемането на едни и подминаването на други. Тук този, който избира, е самият Бог. Определени е и броят на избраните. Не мнозина мъдри според човеците, не мнозина силни, не мнозина благородни – толкова относно факта на Божият избор. Сега нека обърнем внимание на обектите на Неговият избор. Хората, които в горният пасаж са определени като избрани от Бога, са немощните, долните и презрените неща на света. Но защо? За да изявяват и възвеличават Неговата благодат. Божиите пътища и мисли са в пъле разрез с човешките – Плътският ум би предложил изборът да се направи измежду редиците на богатите и влиятелните, симпатичните и културните, така че християнството да може да спечели одобрението и аплодисментите на света, с присъщия му блясък и чеславие. Ах, но това, което се цени високо между човеците, е мерзост пред Бога. Четем в Лука, глава 16, стих 15. Той избира долните неща. По същия начин Бог действаше и в старозаветно време. Човеците, определени от него за настойници на светите му пророчества и за средство, чрез което обещаният потомък трябваше да дойде, не бяха древните египтяни, внушителните вавилонци, нито високо цивилизованите и културни гърци. Не, хората, възлюбени и изчетени от Яхова за зеница на окото му, бяха презрените евреи. Така беше и когато Господ обитаваше между хората. Онези, които благосклонно приобщи към себе си и им заръча да бъдат Негови вестители, бяха в по-голямото си число неграмотни рибари. По същия начин е и от тогава насам. И целта на направеният от Бога избор на подбора, извършено от ръката му, е да не се похвали нито една твар. Обектите на избора не са имали в себе си каквото и да било, с което да придобият специалното му благоволение. Цялата слава доброволно трябва да се отдаде на безкрайните богатства на Неговата многообразна благодат. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христа ни е благословил с всяко духовно благословение в небесни места, както ни е избрал в Него преди създанието на света да бъдем свети и без недостатък пред Него в любов, като ни е предопределил да му бъдем усиновени чрез Исус Христос по благоволението на Своята воля, в когато още станахме и наследство, като бяхме предопределени на това според намерението на Бога, който действа всичко по решението на своята воля. Четем в Ефесяни глава 1, стихове от 3 до 5 и стих 11. Тук отново се казва по кое време, ако може да се нарече време. Бог е направил своят избор на тези, които трябва да станат негови чада, чрез Исус Христос. Не след като Адам съгреши и въвлече човека в грях и разрушение, а дълго преди да съзре светлината, даже далеч преди света да е бил създаден, Бог ни избра в Христа. Този пасаж разкрива и целта на Бога по отношение на Неговите избрани – те да бъдат свети и без недостатък пред Него, да са осиновени и да станат наследство. Разкривани се също и Неговият мотив – в любов ни е предопределил да му бъдем осиновени чрез Исус Христос, едно твърдение, отхвърлящо често чуваното и несъстоятелно обвинение, че е несправедливо и тиранично Бог да определя съдбата на хората още преди да са се родили. Накрая текстът казва, че за всичко това Яхова не се е консултирал с когото и да било, но сме предопределени по решението на Неговата воля. А ние сме длъжни винаги да благодарим на Бога за вас, възлюбени от Господа, братя задето Бог от начало ви е избрал за спасение чрез освещението на духа и вярването истината, както четем във второ Солунци, глава 2, стих 13. Три неща тук заслужават нашето внимание. Първо, ясно е посочен фактът, че Божиите избрани са избрани за спасение. Езикът не може да бъде по-изразителен. Колко сбито и точно тези думи оборват софистиките и двусмислиците на всички онези, които говорят за Божият избор, единствено като за нещо, даващо външни привилегии и специален ранг в служението. Само за спасение ние сме избрани от Бога. Второ. Предупредени сме, че изборът към спасение не игнорира използването на подходящи средства. То се придобива чрез освещението на духа и вярването истината – не е истина твърдението, че щом Бог е избрал някой за спасение, ще не ще, той ще бъде спасен, независимо от това дали вярва или не. Никъде писанието не представя нещата по този начин. Същият Бог, който е предопределил целта, е определил и средствата. Този, избираш за спасение, е постановил целта му да се осъществи чрез действието на духа и вярата в истината. Трето. Избирането ни за спасение е изключително важна причина за ревностно хваление. Забележете силата на думите, изразяващи мисълта на Апостола. Ние сме длъжни да благодарим винаги на Бога за вас, възлюбени от Господа, братя, защото Бог от начало ви е избрал за спасение. Вместо със ужас да скрие лицето си от доктрината за предопределението, вярващият, когато проникне в тази благословена истина, разкрита в Словото, получава вдъхновение за признателност и благодарност, които нищо друго не може да достави, освен безценния дар на Изкупителя, който ни е спасил и призвал със своето призвание не според нашите дела, а според своето намерение и благодатта, дадена нам в Христа Исуса преди вечните времена. Четем във 2 Тимотей, глава 1 стих 9. Колко ясен и съдържателен е езикът на свещеното писание – Човекът е, който със своите думи помрачава смисъла. Невъзможно е нещата да бъдат казани по-ясно или по-силно, отколкото е сторено тук. Спасението не е според нашите дела, т.е. не се дължи на нещо в нас. То е резултат от Божието намерение и благодат. А благодатта ни бе дадена в Христос Исус преди създаването на света. Чрез благодат сме спасени и в Божия план тя ни бе дарена не само преди да зърнем светлина, не само преди грехопадението, но даже преди онова отдалечено начало на битие, първа глава, първи стих. И от тук идва неуязвимото спокойствие на Божият народ. Ако изборът му е от вечността, той ще трае до вечността. Избрани по предознанието на Бога Отца, чрез освещението на Духа, за да сте послушни и да бъдете поръсени с кръвта Исус Христова, четем в 1 Петрово, глава първа стих 2. Тук отново изборът на отец предшества работата на духа в унези, които се спасяват, както и тяхното послушание чрез вяра. Така се изключва всяка инициатива от страна на творението и тя изцяло се поставя върху суверенното намерение на всемогъщия. Предознанието на Бог Отец в този отказ няма отношение към Неговото предвиждане на всички неща, а означава, че всички вярващи, вкоренени в Христос, винаги са присъствали в съзнанието Му. Бог не предузна, че определени хора, чули благата вест, ще повярват в нея, независимо от факта, че Той ги е предопределил за вечен живот. Това, което Бог предварително видя във всички хора, бе любов към греха и омраза към Създателя им. Божието предузнание се базира на собствените му постановления, както е видно от Деяния на апостолите, глава 2 стих 23, него, предаден според определената Божия воля и предознание, вие растнахте и убихте чрез порочни ръце. Забележете реда. Първо. Определената Божия воля. Постановление. И второ. Неговото предознание. Същият е редът и в Римляни, глава 8, стихове 28 и 29. Защото които предозна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на сина му. Но първата дума в стих 29, защото е свързана с втория параграф на предишния стих, където се казва Онези, призвани според неговото намерение, тях Бог предозна и предупреди. Но първата дума в стих 29 защото е свързана с втория параграф на предишния стих, където се казва Онези, призвани според Неговото намерение. Тях Бог предозна и предупреди. Накрая, нужно е да се подчертае, че когато в Библията се говори за Божието познаване на определени личности, става въпрос за познаване, съдържащо в себе си одобрение и любов. Но ако някой люби Бога, той е познат от Бога. Четен в Първо коринтени глава, 8 стих 3. На лицемерите Христос един ден ще каже, «Никога не съм ви познавал». Той никога не ги е обичал. Тогава избрани по предознанието на Бог Отец означава избрани от Него като специални обекти на одобрение и любов. Обобщавайки идеята на седемте пасажа, научаваме, че Бог е определил за вечен живот определени хора и в резултат на това те на своето си време повярват. Че Божието постановление за спасение на избраните му не се дължи нито на нещо добро в тях, нито на някаква тяхна заслуга, а единствено на Неговата благодат. Бог целенасочено избира немощните неща като обекти на своята благосклонност, за да не се похвали никой. Бог избра чедата си в Христос преди основаването на света, не защото са били свети, а за да бъдат свети и без недостатък пред Него. Избирайки чадата си, Той в същото време е определил и средствата за достигането до спасение. Самата благодат, чрез която сме спасени, в Божия план ни е била дадена от вечността. Далеч преди да бъдат създадени, избраните от Господа са били в съзнанието му, били са предознати, т.е. представлявали са обекти на неговата вечна любов. Преди да започнем с следващата част на тази глава, нужно е да кажем още една дума за субектите на Божията предопределяща благодат. Наложително е отново да се спрем на този предмет, понеже той най-често е атакуван като част от доктрината за сувереността на Бога, изразяваща се в предопределението на определени хора да се спасят. Опоручаващите тази истина единодушно търсят да намерят някаква причина извън Божията воля, която да го подтиква да дари спасение на грешниците. На Творението се приписва едно или друго качество, даващо му привилегията да се издобие с милостта на Създателя. Отново се връщаме на въпроса, защо Бог избра тези, които избра? Какво точно в избраните е привлякло сърцето на Бога към тях? Дали, че са притежавали някакви добродетели, че са били благородни, кротки, говорещи истината, с една дума били са добри и за това той ги е избрал? Не, понеже нашият Господ заяви, никой не е добър, освен един Бог, както четем в Матей глава 19 стих 17. Дали пък причината не е в добрите дела, извършени от тях? Не, защото е писано, няма кой да прави добро, няма ни един. Четем в Римляни, глава 3, стих 12. Дали защото са търсили Бога с голямо упоритост и ревност? Не, защото отново четем «Няма кой да търси Бога». Римляни 3, глава, стих 11. Дали защото Бог предвиди, че те биха повярвали? Не, тъй като как е възможно тези, които са мъртви в беззаконие и грехове, да повярват в Христос? Как би могъл отец да предугади, че някои хора ще бъдат вярващи, щом за тях е било невъзможно да повярват? Писанието заявява «Ние вярваме чрез благодата». Четем в Деяния на апостолите, глава 18, стих 27. Вярата е Божи дар и отделно от него никой не би повярвал. Ето защо причината за избора му се корени в самия него, а не в обектите на този избор. Той избра своите, просто защото реши да ги избере. Второ. Суверенността на Бог Син и спасението. За кого умря Христос? Повече от сигурно е, че Отец е имал ясно поставена цел, като му е позволил да умре, а също и Бог Син, определен замисъл, жертвейки своя живот. Познати на Бога са всичките му дела от вечността, четем в Деяния на апостолите, глава 15, стих 18. Каква тогава е била целта на Отец и какъв планът на Сина? Отговорът ни е Христос умря за Божиите избрани. Не подминаваме с безразличие факта, че ограниченият замисъл на Христовата смърт е бил предмет на много спорове и дебати, но коя велика истина, разкрита в Словото, не е била? Нито забравяме, че всяко нещо свързано с личността и делото на нашия благословен Господ изисква да бъде третирано с най-голяма почет и, така казва Господ, да се дава като потвърждение на всеки извод, който правим. В разглеждането си ще се позоваваме на Светото Писание. За кого умря Христос? Кои хора е имал предвид да изкупи чрез проливането на кръвта си? Когато е отишъл на кръста, Господ Исус несъмнено е имал пред себе си точно определена цел. От това естествено следва, че обхватът на тази цел е бил ограничен, защото, щом тя е точно определена, трябва да бъде реализирана. Ако е включвала в себе си цялото човечество, тогава със сигурност цялото човечество би трябвало да се спаси. Мнозина, за да избегнат това неминуемо заключение, отричат пред Христос да е стояла абсолютно разчетена цел и твърдят, че посредством смъртта му е бил осигурен само условен достъп за спасение на всички хора. Отхвърлянето на това твърдение намираме в обещанията, дадени от отец на своя син преди да отида на кръста, преди да се въплати – Старозаветните писания разкриват как отец обещава на сина определена награда за Неговите страдания в името на грешниците. На този етап ще се ограничим с едно-две заявления, записани в добре познатата 53 глава на Пророк Исая. Там намираме следното. Когато направиш душата ми принос за грях, той ще види потомството си и ще се насити. И праведният ми служител ще оправдае мнозина стих 10 и 11. Но тук ще спрем и ще запитаме. Как би било сигурно, че Исус ще оправдае мнозина, ако не бе осигурено ефективното приемане на Спасителя от всеки от тях? От друга страна, да се твърди, че Господ Исус съзнателно е целял спасението на цялото човечество, значи да бъде обвинен в това, което нито едно разумно същество не би помислило – а именно да планира нещо, което по силата на своето всезнание е знаел, че никога няма да се случи. Следователно, остава единствено възможната альтернатива. Христос умря само за избраните. За да обобщим с едно изречение, надявайки се достатъчно разбираемо за всеки читател, заявяваме: Христос умря не за да направи възможно спасението на всички хора, а за да го направи сигурно за онези, дадени му от Отца. Господ Исус умря не просто да стори възможно прощаването на греховете, а за да отмахне греха чрез пожертването на себе си. Според Евреи, глава 9, стих 26. Ограниченият замисъл на изкуплението е естествен резултат от Божият избор на определени човеци за спасение. Писанията ни дават информация, че преди въплъщението си Господ заяви – ето, дойдох да изпълня Твоята воля, о Боже. Четем в Евреи, глава 10, стих 7. След обличането си в плът, той казва, защото слязах от небето не моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. Четем в Йоан, глава 6, стих 38. Щом като Бог от самото начало е избрал някои да се спасят, тогава, при положение, че волята на Христос бе в пълна хармония с тази на Отец, той не би се стремил да разширява обсига на неговият избор. Тук що заявеното не е просто едно възможно наше заключение, а е в пълно съгласие с учението на Словото. Нашият Господ постоянно говореше за онези, които Отец му е дал, и в своите молитви се застъпваше за тях по специален начин. Веднъж той каза: Всичко, което ми дава Отец, ще дойде при мен, и който дойде при мен, никак няма да го изпъдя. И ето волята на този, който ме е пратил, от всичко, което ми е дал, да не изгубя нищо, но да го възкреся в последния ден. Йоанн, глава 6, стихове 37 и 39. И отново. Това, като изговори Исус, дигна очите си към небето и рече. Отче, настана часът. Прослави сина си, за да те прослави сина, според както си му дал власт над всяка твар да даде вечен живот на всички, които си му дал. Изявих името ти на човеците, които ми даде от света. Те бяха Твои, и Ти ми ги даде на мене, и те опазиха Твоето Слово. Аз за тях се моля, не се моля за света, а за тия, които си ми дал, защото са Твои. Отче, желая дето съм аз да бъдат с мене и тия, които си ми дал, за да гледат Моята слава, която си ми дал, защото си ме възлюбил преди създанието на света. Четем в Йоан глава 17, стихове 1, 2, 6, 9, 24. Преди създанието на света Отец предопредели известен брой човеци да бъдат съобразени с образа на Неговия син. Смъртта и възкресението на Господ Исус осъществиха Божията цел. Самото естество на изкуплението свидетелства, че в Божият план то е имало ограничен обсек на действие спрямо грешниците. Христовото изкупление може да се разгледа от две гледни точки – Божията и човешката. От Божия страна извършеното от Исус на кръста бе умилостивение, удовлетворяване на Божия гняв, изисквано от Неговата справедливост и святост. От човешка страна то бе заместничество. Невинният взема място на виновния, справедливият умира вместо несправедливия. Но стрикното заместване на личности от една личност и доброволно понасените от нея страдания изискват и заместникът, и умилостивяваният – конкретно да познават хората, в чието име заместникът върши делото си, чието грехове той носи и чието дългове опрощава. Понататък, ако законодателят е удовлетворен от извършеното от заместника, тогава тези, от чието име той действа и чието място заема, задължително трябва да бъдат оправдани. Ако аз имам дълг и не мога да го платя, и някой дойде и плати на моя кредитор дължимата сума, като ми даде нужната квитанция, удостоверяваща плащането, тогава според закона аз съм освободен напълно от задълженията си към кредитора. На кръста Господ Исус даде себе си в откуп, а че той бе прият от Бога, потвърди празният гроб три дни по-късно. Въпросът е, за кого бе предложен този откуп? Ако това е сторено за всички хора, тогава на всеки един дългът е бил анулиран. При положение, че Христос е понесъл в тялото си греховете на всички без изключение, то никой не би трябвало да погине. Ако той бе направен проклет за цялото Адамово потомство, накрая никой няма да бъде осъден. Но Исус не опрости дълговете на всички без изключение, тъй като някои ще бъдат поставени в тъмницата, според 1 Петрово глава 3, стих 19, откъдето в никакъв случай няма да излязат, докато не платят и последното пени, а това никога, никога няма да стане. Христос не понесе греховете на цялото човечество, защото има такива, които умират в греховете си, според Йоанн глава 8 стих 21 и чието грях остава, според Йоанн глава 9 стих 41. Христос не стана проклет за цялото Адамово потомство, понеже ще се обърне към някои, Махнете се от мен, вие, проклети. Според Матей, глава 21, стих 41. Да се каже, че Господ Исус умря еднакво за всички, че стана заместник на цялата човешка раса, че страда в името и на мястото на цялото човечество, значи да се твърди, че Той понесе проклятието на мнозина, които сега носят собствената си проклетия, прие наказанието за мнозина, издигащи очи сред мъчения в ада – плати изкупителната цена на много люде, на които предстои да платят в вечните си тързания за платата на греха. Цитат от а. Г. С. Бишоп но от друга страна да се каже, както казва Библията, че Христос бе наказан заради беззаконията на Божиите люде, че даде живота си за овцете и предаде живота си като откуп за мнозина, значи да се заяви, че извърши изкупление, което изкупува напълно, че плати действително изкупваща цена, че бе умилостивение, което наистина умилостивява, както и че е спасител, който наистина спасява. Тясно свързана и потвърждаваща казаното по-горе е библейската доктрина за свещеническата служба на нашия Господ. Христос сега се застъпва в качеството си на първосвещеник. Но за кого худатайства Той? За цялото човечество или само за своите? Отговорът, даден в Новият завет, е ясен като бял ден – Спасителят възлезе в самите небеса да се яви пред Божието лице за нас, според Евреи, глава 9, стих 24, с други думи за участниците на небесното звание, както четем в Евреи, глава 3, стих 1. Писано е още, за това и може съвършенно да спасява тия, които дохождат при Бога чрез Него, понеже всякога живее да худатайства за тях. Четем в Евреи, глава 7, стих 25. Това е в пълно съгласие с Старозаветния предобраз. След заколването на жертвеното Агне, Арон влезе в светилището като представител на Божия народ. На неговият наградник бяха гравирани имената на израилевите племена и в тяхно име той се яви пред Бога. Сходен характер имат думите на нашия Господ в Йоан глава 17 стих 9. Аз за тях се моля, не се моля за света, а за тия, които си ми дал, защото са Твои. Друг отказ, заслужаващ особено внимание, намираме в Римляни глава 8. В стих 33 се задава въпросът «Кой ще обвини Божиите избрани?» След което идва вдъхновеният отговор. Бог е, който ги оправдава. Кой е оня, който ще ги осъжда? Христос Исус е, който умря, а при това и беше възкресен от мъртвите, който е от ясната страна на Бога и който ходатайства за нас. Специално забележете, че смъртта и ходатайството имат един и същи обект. И при предобраза и при първообраза изкушението и застъпничеството са взаимно обословени. И тогава, ако Христос ходатайства само за избраните, а не за света, той и умря само за тях. Броят на тези, които се ползват от привилегиите на Христовата смърт, се определя не само от характера на изкуплението и свещеничеството на Исус, но и от мощта на Господа. Със сигурност умрелият на кръста бе Бог, изявен в плът, от което неизбежно следва, че това, което Исус е целял, непременно ще изпълни. Това, което е изкупил, непременно ще притежава, и онова, което е възлюбил, ще опази на всяка цена. Ако Господ Исус притежава всичката сила на небето и земята, тогава никой не може успешно да се противопостави на волята му. Но някой би могъл да каже, това е вярно само като една абстракция, и Христос отказва да употреби тази сила, тъй като Той никога няма да принуди някого да го приеме за Спасител. В известна степен това е вярно, но от друга страна изключително безпочвено твърдение. Спасението на всеки грешник е въпрос на божествена сила. По естество той се намира във връжда с Бога и нищо друго, освен Божията сила, действаща в него, не може да преодолее тази връжда. Ето защо е написано, никой не може да дойде при мен, ако отец, който ме е пратил, не го привлече. Йоанн, глава 6, стих 44. Причината един грешник да пожелая да дойде при Христос и да има вечен живот е Божията сила, която преодолява вродената у него враждебност. Но тази връжда не е победена у всеки го. Защо? Дали поради това, че е прекалено силна, за да бъде преодоляна? Съществуват ли толкова закоравени сърца, че той да не може да влезе в тях? Да отговорим утвърдително, значи да отречем Господното всемогъщество. Въпросът съвсем не се състои в желанието или нежеланието на грешника, защото по естество всички са нежелаещи. Желанието да се дойде при Христос е пряк резултат от Божията сила, която действа в човешкото сърце и воля, и която намира израз в преодоляването на вътрешната и хронична човешка вражда както е писано, в дните на твоята сила людите ти ще желаят. Четаем в Псалм 110 стих 3. Да се каже, че Христос не може да спечели за себе си онези, които не желаят, значи да се отрече, че всичката сила на небето и земята принадлежи на Него. Да се заяви, че Божият Син не може да използва силата си без в същото време да отмени човешката отговорност, е начин да се отклони поставения тук въпрос, тъй като той е използвал своята сила и е направил онези, които са дошли при него, желаещи да дойдат. И ако е сторил това без да анулира тяхната отговорност, защо да не може да стори същото и с другите? При положение, че е способен да спечели сърцето на един грешник, защо да не може да спечели сърцето и на другия? Ако се съгласим, както обикновенно, че другите няма да го допуснат, Значи да подложим на съмнение способностите на Спасителя. Ако Господ Исус беше постановил, желал и целял спасението на цялото човечество, тогава то щеше да бъде спасено. В противен случай, заключението е, мощта му не е достатъчна, за да изпълни своите намерения. В този смисъл твърдението Ще види плодовете от труда на душата си и ще се насити никога не би могло да е вярно. Повдигнатият въпрос неотменимо е свързан и с божествеността на Спасителя, тъй като един победен Спасител не може да бъде Бог. След като се спряхме на някои основни принципи, налагащи извода, че Христовата смърт бе ограничена по своя замисъл, сега ще разгледаме няколко недвусмислени твърдения на писанието, изрично потвърждаващи тази истина. В великолепната и несравнима 53 глава на Исаия Бог говори за своя син – чрез огнетителен съд биде грабнат и кой ще определи неговият род, защото биде отсечено сред земята на живите, поради престъпленията на моите люде, той биде ударен. Стих 8. В пълна хармония с тези думи беше и ангелското слово към Йосиф. Ще го наречеш Исус, защото Той ще спаси людете си от греховете им. Четен в Матей, глава 1, стих 21-и т.е. не само Израел, но всички, които Отец му е дал. Нашият Господ сам каза: Човешкият син не дойде да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. Четем в Матей, глава 20, стих 28. Но защо четем за мнозина, ако се има предвид всички без изключение? За своите люде той извърши изкупление. Четем в Лука, глава 1, стих 68. За овцете, а не за козите, даде живота си добрият пастир. Четен в Йоанн глава 10 стих 11. Божията църква той придоби със собствената си кръв. Четен в Деяния на апостолите глава 20 стих 28. Ако има пасаж, на който повече от всеки друг трябва да обърне внимание, то това е Йоанн глава 11 стихове от 49 до 52. В него се казва... А един от тях на име Каяфа, който беше първосвещеник през тая година им рече: Вие нищо не знаете, нито взимате в съображение, че за вас е по-добре един човек да умре за людете, а не да загине целият народ. Това не каза от себе си, но бидейки първосвещеник през оная година, предсказа, че Исус ще умре за народа и не само за народа, но и за да събере в едно разпръснатите Божии чеда. Тук научаваме, че Каяфа не пророкува от себе си. Както и в старозаветните времена, виж 2 Петрово глава 1 стих 21, пророчеството не произлезе от него, но говорейки той беше движен от Светия Дух. По такъв начин значимостта на думите му бе ясно подчертана и божественият происход на това откровение безапелационно потвърдено. И тук по категоричен начин научаваме, че Христос умря за народа. Тоест, Израел, както и за Неговата църква, тъй като именно в църквата Божиите чеда, разпръснати сред народите, сега се събират в едно. И не е ли забележително, членовете на църквата тук са наречени Божии чеда, още преди Христос да умре, а това значи преди Той да започне да изгражда църквата си. По-голямата част от тях тогава още не са били и родени, но са счетени за чеда на Бога. Понеже са били избрани в Христа преди създанието на света и поради това предопределени да му бъдат осиновени чрез Исус Христос, четем в Ефесяни глава 1, стихове 4 и 5. По същия начин Христос заяви: И други овце имам, а не ще имам, които не са от тая кошара. четен в Йоан глава 10, стих 16. Ако някога истинското значение на кръста е намирало най-виш отглас в сърцето и думите на нашия блажен Спасител, това несъмнено е било през последната седмица на Неговото земно служение. По какъв начин тогава писанията, третиращи този период от служението му, разкриват темата, която ни занимава? Те казват, Исус, знаейки, че е настъпил часът му да премине от този свят към Отца, като беше възлюбил своите, които бяха на света, до край ги възлюби – четем в Йоан, глава 13, стих 1. И още, заради тях аз освещавам себе си, за да бъдат и те осветени чрез истината, четем в Йоан, глава 17, стих 19. Което значи, че заради своите, онези, дадени му от Отец, той умря на кръста. Някой с право може да се запита, защо думите са толкова дискриминиращи, щом като Христос е умрял за всички хора без изключение, преди да завършим с тази част на главата, накратко ще разгледаме някои от пасажите, които сякаш най-силно и ясно подкрепят неограничения замисъл на Христовата смърт. Във 2 Коринтини глава 5, стих 14, четем. Един е умрял за всичките, но това не е всичко, което твърди писанието – ако внимателно се изследват целият стих и пасажът, от който са взети тези думи, ще стане ясно, че вместо неограниченото изкупление, те съвсем определено защитават ограничения замисъл на Исусовата смърт. Целият стих е следният. Защото Христовата любов ни принуждава, като разсъждаваме така, че ако един е умрял за всичките, то всички са умрели. Трябва да се отбележи, че в гръцкият оригинал предпоследното всички има определителен член, а употребеният глагол е в минало време. Тук апостолът прави заключение, както е видно от конструкцията, като разсъждаваме така, че ако то са. Неговата мисъл е, тези, за които е умрял единия, юридически се считат също за умрели. Следващият стих продължава. За да не живеят вече живите за себе си, но за тогова, който за тях е умрял и възкръснал. Единият не само умря, но и възкръсна, и същото се отнася за всички, за които умря, понеже тук се казва, че те живеят. Онези, в чието име действа заместникът от юридическа гледна точка, в същата степен участва в това действие. Според закона, заместникът и представляваните от него са едно. Така е и в Божиите очи. Христос се идентифицира с Неговите и Неговите бяха идентифицирани с Него. И когато Той умря, умряха и те, юридически. И когато Възкръсна, те също Възкръснаха. Но по-нататък в пасажа се казва в стих 17, че ако някой е в Христос, то е ново създание. В действителност и правно е получил нов живот. Следователно на всички, за които Исус умря, тук им е заръчено да живеят от сега нататък не вече за себе си, но за Тогава, който за тях е умрял и Възкръснал. С други думи, причислените към тези всички, заради които умря Господ Исус, тук приемат обещание да покажат на дело в своя ежедневен живот валидното за тях от юридическа гледна точка. Те трябва да живеят за Христос, който умря за тях. Това е за нас обяснението на фразата «Един е умрял за всичките». Всичките са онези, които живеят, не за себе си, но за Него. Пасажът в такъв случай ни разкрива три важни истини, и за да покажем по-добре обхвата им, ще ги споменем в обратен ред. Някои са увещани да не живеят вече за себе си, а за Исус. Напъстваните по този начин са у нези, които живеят, т.е. живеещите духовно и следователно Божиите чеда, понеже само те измежду цялото човечество притежават духовен живот. Останалите са мъртви в своите грехове и беззакония. Живеещите по този начин са всички тях, за които Христос умря и възкръсна. Ето защо пасажът носи значението, че Господ умря за всички свои люде, избраните и дадените му от Отца. В резултат на Неговата смърт и възкресение за тях, те живеят. Само избраните живеят по този начин. Животът, станал възможен чрез Христос, трябва да бъде живян за Него и Христовата любов трябва да ги принуждава защото има само един Бог и един ходатай между Бога и човеците. Не човека, тъй като това би бил обобщен изказ, обозначаващ човечеството като цяло. О, каква акуратност от страна на Светото Писание! Човекът Христос Исус, който като своевременно свидетелство даде себе си откуп за всички, четем в 1 Тимотей, глава 2, стихове 5 и 6. Думите, който даде себе си откуп за всички, ще бъдат предмет на нашият коментар. В Библията думата всички, когато се отнася до хората, притежава две значения абсолютно и относително. В някои пасажи тя означава всички без изключение, в други всички без разлика. Кое точно от тези значения тя носи в даден текст се определя от контекста, както и от сравняването на паралелни пасажи. Това, че думата всички се употребява в относителен и стеснен смисъл и в такъв случай означава всички без разлика, а не всички без изключение, е ясно от редица пасажи в Библията, от които избираме следните няколко за пример. И излизаше при него цялата юдейска страна и тези от Ярусалим, и всички се кръщаваха от него в реката Йордан, като изповядваха греховете си. Според Марк, глава 1, стих 5. Означава ли това, че всеки мъж, жена и дете от цялата юдейска страна и тези от Ярусалим бяха кръстени от Йоан в Йорданската река? Със сигурност не. Лука 7 глава 30 стих ясно казва А фарисеите и законниците осуетиха Божията воля спрямо себе си, като не бяха се кръстели от него. Тогава какво означава всички се кръщаваха от него? Отговаряме не всички без изключение, а всички без разлика, т.е. хора от всякаква класа и с различно положение. Същото обяснение се отнася и за Лука глава 3 стих 21. И отново четем. И рано сутринта пак дойде в храма, а всичките люде дохождаха при него, и той седна, да ги получаваше. Четем в Йоанн глава 8 стих 2. Как да схващаме това изявление? Абсолютно или относително? Явно е, че относително, тъй като храмът не би могъл да побере всеки, намираш се в Ярусалим за празника шатро разпъване. В Деяния на апостолите, глава 22, стих 15 е записано още «Защото ти, Павел, ще бъдеш свидетел за него пред всичките човеци за това, което си видял и чул». Всичките човеци със сигурност не означават тук всеки член на човечеството – сега можем да направим заключението, че изразът, който даде себе си откуп за всички в 1 Тимотей глава 2 стих 6, означава всички без разграничение, а не всички без изключение. Той даде себе си откуп за хората от всички националности, от всички поколения и класи, с една дума за всички избрани, както се казва в Откровение глава 5 стих 9. Защото си бил за клан и с кръвта си изкупил си за Бога човеци от всяко племе, език, люде и народ. Че това не е своеволна дефиниция на всички в нашия пасаж е ясно от Матей, глава 20 стих 28, където четем. Човешкият син не дойде да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. Ограничението би било твърде безпочвено, ако приемем, че Той даде себе си като откуп за всеки един без изключение. Също така трябва да се вземе под внимание и квалифициращите думи като своевременно свидетелство. В случай, че Христос даде себе си откуп за цялото човечество, в какъв смисъл това ще бъде своевременно за свидетелство, но щом ще се види как многочислен брой хора със сигурност ще бъдат вече погинали. Но ако нашия текст говори, че Христос даде себе си откуп за Божиите избрани, за всички, независимо от тяхната националност, социално положение, морално състояние, възраст или пол, тогава значението на тези думи става напълно разбираемо, защото Божието спасение своевременно ще бъде засвидетелствано във всеки един от тях. Но виждаме Исуса, който е бил направен малко по-долен от ангелите поради претърпяването на смъртта, че е овенчан със слава и чест, за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек. Четем в Евреи, глава 2, стих 9. Не е необходимо да се задържаме много над този пасаж. В гръцкия текст не съществува каквато и да била дума, съответстваща на английският превод на човек. В оригинала на старогръцки език мисълта е абстрактна. Той вкуси смърт за всеки. Ревизираният превод на английския нов завет правилно изпуска човек от текста, но грешно го прибавя в курсив. Някои предлагат да се прибави думата «нещо», той вкуси смърт за всяко нещо, но това също смятаме за грешка. Думите, следващи непосредствено, струвани се обясняват текста. Защото беше уместно, защото онзи, заради когото е всичко, като привежда много синове в слава, да усъвършенства чрез страданията на чинателя на тяхното спасение. Тук апостолът пише за синове и ние предлагаме елипса на син. Така към фразата «Той вкус и смърт за всеки» прибавяме «син» в курсив. По този начин, вместо да подкрепя неограничено изкупление, евреи 2 глава стихове 9 и 10 е в пълно съгласие с другите цитирани от нас стихове, изявяващи ограничителната цел на изкуплението. Нашият Господ вкуси смърт за синовете, а не за цялото човечество. В заключение, нека кажем, че ограничението на изкуплението, което защитавахме, проистича единствено от суверенността. То е ограничено не по ценност и качество, а по замисъл и приложение. Сега ще разгледаме суверенността на Бог, Свети Дух и Спасението. Трето. Суверенността на Бог, Свети Дух и Спасението. Тъй като Светия Дух е една от трите личности в Благословената Троица, Той, естествено, напълно одобрява волята и замисъла на другите личности в Божеството. Вечната цел на отец в избирането, ограниченият замисъл в смъртта на сина и ограниченият обсег в действията на Светия Дух са в пълна хармония. Ако отец избра някои преди създаването на света и ги даде на своят син, и ако за тях Христос даде себе си откуп, това означава, че целта на Светия Дух днес не е да довежда света при Христос, а да прилага благословените резултати от Христовата изкупителна жертва. Въпросът, който сега ще ни занимава, не е степента на силата на Светия Дух. Относно това не може да има съмнение, тя е безкрайна. Задачата ни ще е да покажем, че Неговата сила и действия са направлявани от Божията мъдрост и суверенност. В подкрепа на горното твърдение ще се позовем първо на Господните думи към Никодим в Йоанн, глава 3, стих 8. Вятърът духа дето ще, и чуваш шума му, но не знаеш отде и да и на къде отива. Така е с всеки, който се е родил от духа. Тук е направено сравнение между вятъра и духа. То е двойно. Първо, те са суверенни в своите постъпки и второ, тайнствени в действията си. Сравнението е изтъкнато чрез думата така. Първата аналогия е подсказана чрез израза дето ще или където иска, а втората чрез думите но не знаеш. В момента втората аналогия не ни интересува, така че ще продължим с коментар върху първата. Вятърът духа дето ще. Така е с всеки, който се е родил от духа. Човек не може нито да спре, нито да забави вятъра. Вятърът не се съветва с човешката воля, нито може да бъде регулиран от човешките предварителни планове. Така е и с духа. Вятърът духа, когато иска, където иска и както иска. Със духа е същото. Вятърът е управляван от Божията мъдрост, но що се отнася до човека, напълно е суверенен в своите действия. Същото въжи и за Светия Дух. Понякога вятърът е толкова лек, че едва поклаща листата, но друг път духа толкова силно, че ревът му може да се чуе на километри. Така е и с новорождението. С някои Светия Дух работи тъй нежно, че делото му остава незабележимо за околните зрители. Спрямо други, неговото действие е толкова мощно, радикално и революционно, че то веднага става явно за всички. Някой път повеят е само локално съсредоточен, а друг път широко обхватен. Същото се отнася и за Светия Дух. Днес той действа върху една или две души, утре, както на Петдесятница, може да ожили в сърцата огромно множество, но когато работи, дали с малко или с много хора – Никога не се съветва с някой човек, а действа както ще. Новорождението се дължи на суверенната воля на Духа. Всяка една от трите личности на Троицата взема участие в нашето спасение. Отец с предопределението, Синът с умилостивението, Духът с новорождението. Отец ни избира, Синът умря за нас, Духът ни съживи. Отец се заинтересува от нас, Синът проля кръвта си за нас, Светия Дух върши делото си в нас. В момента се интересуваме от участието на Духа в обращението и по-специално от Неговите суверенни действия в новорождението. Отец пожела да се родим отново. Синът, чрез своя труд, направи това възможно, но Духът е този, който извършва новорождението. Роденото от Духа, четем в Йоан, глава 3, стих 6. То е изцяло дело на Бог Свет и Дух и човек няма никакво участие в предизвикването му. Самото естество на раждането изключва идеята за някакво усилие или предприемане на нещо от страна на този, който се ражда. Колкото сме имали нещо общо с естественото ни раждане, толкова имаме общо и с духовното. Новото раждане е духовно възкресение, преминаване от смърт в живот, според Йоан глава 5 стих 24 а съвсем ясно е, че Възкресението е изцяло вън от човешките възможности. Не може един труп да се самосъживи. Затова е писано «Духът е, който дава живот, плътта нищо не ползва», четем в Йоанн глава 6 стих 63. Но духът не дава живот на всеки. Защо? Обикновеният отговор на този въпрос е «Защото не всеки вярва в Христос». Предполага се, че Светия Дух съживява само онзи, който вярва, но това е равносилно каруцата да се постави пред магарето. Вярата не е причината за новорождението, а следствие от него. Това не трябва да буди съмнение. Вярата в Бога е нещо екзотично, нещо, което не е свойствено за човешкото сърце. Ако тя беше естествено присъща за него, нямаше да е писано «Всички нямат вяра» във второ Солунци, глава 3 стих 2. Вярата е духовна благодат, плод на духовен характер и тъй като неродените отгоре са духовно мъртви, мъртви в беззаконие и грехове, следва, че вяра от тяхна страна е невъзможна, защото един мъртвец не може да вярва в нищо. Тия, които са плъцки, не могат да угодят на Бога, четем в Римляни глава 8 стих 8, но те биха могли, ако за плътта беше възможно да вярва. Да направим паралел с често цитираният 6 стих от 11 глава на Евреи. А без вяра е невъзможно да му се угоди. Може ли да се угоди на Бога чрез нещо, което не произлиза от самият Него? Във 2 Солунци глава 2 стих 13 недвусмислено се потвърждава, че делото на Светия Дух предхожда нашата вяра. А ние сме длъжни винаги да благодарим на Бога за вас, възлюбени от Господа, братя, Задето Бог от начало ви е избрал за спасение чрез освещението на духа и вярването на истината. Обърнете внимание, освещението на духа предхожда и прави възможно вярването истината. Какво тогава е освещението на духа? Отговорът ни е новорождението. В Библията освещението винаги означава отделяне, отделяне от нещо с цел посвещаване на нещо или на някого. Сега нека разширим твърдението, че освещението на духа съответства на новорождението и говори за позиционният ефект от него. Ето един Божий служител, проповядващ сред църковно събрание, на което присъстват сто неспасени души. Той изявява библейското учение за тяхното пагубно, окаяно състояние, говори за Бога, за Неговият характер и справедливи изисквания, как Христос е посрещнал тези изисквания, как праведният е умрял за неправедните – после заявява, че в Неговото име се проповядва прощение на греховете и завършва с призив към изгубените души да повярват на това, което Бог е изявил в Словото Си, като приемат Сина Му за свой личен Спасител. Събранието приключва. Хората се разотиват. 99 от неспасените са се възпротивили да дойдат при Христос, за да имат живот. И напускат в нощта, останали без надежда и без Бог в живота си но стотният чува словото на живот. Посятото семе пада в подготвената от Бога почва. Той възприема с вяра благовестието и се прибира в къщи радостен, че името му е написано на небесата. Този човек се е новородил и, както едно току-що родено бебе в своята безпомощност, инстинктивно се прилепва към своята майка, така и помилваният грешник се прилепва към Исус. В Деяния глава 16 стих 14 четем. Господ отвори сърцето на Лидия да внимава това, което Павел говореше. По същия начин и в горният пример Светия Дух е съживил грешника преди той да повярва в евангелското послание. Тази последователност е по-скоро по естество, отколкото по време, също както резултатът винаги трябва да е предхождан от причината. Един слепец трябва да отвори очите си, за да вижда, но все пак между едното и другото няма интервал от време. Веднага, щом му очите му се отворят, той вижда. Аналогично, човек трябва да се новороди, преди да може да види Божието царство, според Йоанн глава 3 стих 3. Виждането на сина е необходимо, за да се повярва в него. Неверието е характерна черта на духовната слепота. Онези, които не вярват на евангелската вест, не виждат нещо привлекателно в Христос, за да го пожелаят за спасител. Делото на духа при съживяването на мъртвия в греховете човек предхожда вярата в Исус, тъй като причината винаги предхожда резултата. Но обръщането на сърцето към Христос е синхронизирано с приемането на Спасители от грешника. Ето тогава в какво се състои освещението на духа. Грешникът, който е бил новороден, по силата на този акт е бил отделен от останалите 99, чрез работата на Светия Дух. Да се върнем на второ Солунци, глава 2, стих 13. А ние сме длъжни винаги да благодарим на Бога за вас, възлюбени от Господа братя, задето Бог от начало ви е избрал за спасение чрез освещението на духа и вярването истината. Най-важното и значително в стиха е редът на мисълта. Първо. Вечният Божий избор. Второ. Освещението на духа. Трето. Вярването истината. В Първо Петрово, глава 1, стих 2, последователността е точно същата. Избрани по предознанието на Бог Отец, чрез освещението на Духа, за да сте послушни и да бъдете поръсени с кръвта Исус Христова. Считаме, че послушността тук е послушност към вярата, според Римляни, глава 1, стих 5, възприемаща блаженият резултат от пролятата кръв на Господ Исус Христос. По този начин, преди послушанието на вярата, виж Евреи глава 5 стих 9, стои нашето отделяне, извършвано от Светия Дух, а преди него изборът на Бог Отец. Тогава осветените от Духа са онези, които Бог отначало е избрал за спасение, според 2 Солунци глава 2 стих 13, Избраните по предознанието на Бог Отец, според 1 Петрово, глава 1 стих 2. Светият Дух е суверенен в своите действия и спасителната му мисия е ограничена до Божиите избрани. Той ги утешава, запечатва, напътства ги в истината и им открива идните неща. Работата на Духа е необходима, за да може Отец да извърши напълно целта, която си е поставил от вечността. Ако хипотетично, но с почитание приемем, че Бог не е сторил нищо повече от това да предаде Христос на смърт заради грешниците, тогава нито един грешник не би могъл да бъде спасен. За да може грешникът да разбере нуждата си от Спасител и да го приеме за такъв, действието на Светия Дух към него и в него е задължително. Ако Бог не бе сторил нещо повече от това да даде сина си за грешниците и след това да изпрати свои служители да проповядват спасение чрез Христос, оставяйки окаяните сами според желанието си да решат дали да го приемат или отхвърлят, тогава всеки грешник би го отхвърлил, защото в своето сърце всеки човек мрази Бога и е във връжда с него, както четем в Римляни глава 8 стих 7. Делото на Светия Дух е нужно, за да доведе беззаконния при Христос, да преодолее опозицията в сърцето му и да го подтикне да приеме спасението, приготвено от Бога. По своето естество избраните от Отец са чеда на гнева, както и останалите, според Ефесяни глава 2 стих 3, и като такива сърцата им са във връжда с Бога. Но тяхната връжда е победена от духа и само в резултат на неговото съживително дело те са повярвали в Исус. Сега не е ли ясно, че причината останалите да бъдат оставени извън Божието царство не е само в това, че не желаят да влязат в него, но и поради факта, че Светия Дух не е действал съживително в тях? Не е ли очевидно, че Той суверенно упражнява своята сила – и както вятърът духа където си иска, така и светия дух действа където му е угодно. А сега да обобщим. Стремихме се да покажем пълна съгласуваност на Божиите действия, как всяка личност във Божеството работи в хармония с останалите. Бог Отец избра определени хора за спасение, Бог Син умря за тях, а Бог Свети Дух ги съживява.